искам да поздравя моята колежка Тодор с рождения му ден, 48 години. Таня, честит рожден ден. Днеска пием повод по неговия рожден ден. Вие сте събрали стари колеги. Стари колеги. Какво пожелаваш на твоята Да приятелка? бъде жив и здрав, като желай да се сбъдне в Амин, и моята приятелка да е жива и здрава. Господи, да не всичко, каквото иска. Амин, всичко да й дава Господ. Какво си пожелаваш на тебе? Здрави. На тези, които те гледат, Ами, да са живи и здрави. на здраве. На здрави, Това сме ние. не ми личи това е. Поздрави ви, амиго. Да са живи и здрави хората, които ме гледат, да са живи и здрави. Господ да й дава здрави. О, здрави да ни се отърват. Това е моята бомбичка, бомбичката ми. Това е нашата Таня. Бомбичката ми, това Писали е поздрав за... моята цана. Напиш ми са, днеска има прошка. Утре няма да сме пияни. Днеска сме, но утре не. На здраве, айде на здраве. На здраве, цана! На здраве, да сме живи, здрави, Много те обичам. Мача!